Здравейте, приятели! Днес ще тествам тази раница за инструменти. Направена е от материали устойчиви на износване и е с голям капацитет. В нея се събират доста инструменти. От лицевата страна има два джоба отгоре и един голям отдолу. Отдясно има джоб за шише, а отляво има три допълнителни джобове за инструменти. Удобна е за носене, защото гърбът е направен от мек и дишащ материал и през рамките са регулируеми. Основата е направена от твърда пластмаса, за да предпаза съдържанието в раницата. Размерите на раницата са: височина 45 см, ширина 34 см, дълбочина 19 см. Дръжката в горната част се закопчава и може да се носи и като сак. Горната част се затваря с цип и има метална пластина да не се угъва. Вътре също има много джобове. Единственият недостатък, който мога да посоча е, че понеже е като тип сак, е по-трудно да се вадят нещата, които са в дъното на раницата. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.